едни странни неща. Може ли само да намалят музиката, че не се чува какво говориш? Could you please turn off the music? Turn off the music. И сега е момента да ви обясня какво сме правили. Днес ще ви говоря за много бизнеси и за $1000. Абе няма ви говоря за $1000. Днес е частно време. Имаме едно обращение към един от вас. Който е тук, написан. Не знам дали някой може да познае какво е това. Кой е това? Вие. Само към един конкретен човек. Доларче с... Сашев? Доларче и тъ. Тим. Скъпа Тони. Ага. Искам да те помоля да седнеш до папката да ти разкажа някакви неща. Чакай, ще си ми близо. Ако сте прелетя, не хубаво. Не сега така до папката, за да го да виждаш далече. Защото иначе трябва да си вадиш очите. Това, което искам да ти кажа е следното. Спомняш ли си, съвсем в началото на фирма ASB, когато нямахме още дори мебели. Да се запълваме времето, ходихме на кино. Защото нямахме работа. Чакахме поръчките по месеци. Бяхме направили за 5 месеца оборот $7000. Днеска само да ви кажа, ни чака $40,000 поръчки, като се върнем. Ходихме на кино. В зоопарка ходихме и се разхождахме. А ти още не беше женена за Пламен. И нямахте нищо. Бехте голи като пушки. Значи хубаво, че разказва за живота ти, нали? И днеска сме се събрали, защото са минали 10 години, които ти си била нашата добра фея. В цялата фирма. Мина много добра си хема. Ти злата. Просто глава, И сме създали за всичко това време една яка фирма с много колеги, с които сме в момента тук всички заедно и правим дружно яки кинти. И в кризата сме добре. И празнуваме, когато всички други тъгуват. А ти, междувременно, си женена за Пламен, имаш 2 деца, къща, караш колело, с ким си живееш живота? вече някаква трябваше лодката да... Това е така, противоположността на това. Това е 10 години. Да. Но всичко това не е дошло отдавна. Защото всичко това е било плътно, много бачкано от Тони. Никой не трябва да забравя. 10 години бачкал. И е време да й подарим нещо. Нали така? 10 години. Празнуваме, събрали сме се всички заедно. Това е първият човек. С нея сме започнали. Нямахме нищо. Седяхме наистина на една мивка с един кабел за интернет. Нещастен, където аз едно нещастно лептопче включва да се получи интернета, защото няма вкъщи интернет. Беше ни студено, защото бяха ни излъгали, че ще има ток тази сграда с АК-16. Без АК-16, АК-16 не дойде, една зима изкарахме без ток. Така. Та време за подарък. И съм решил да й подаря фотоапарат, с който да снима готини неща. Обаче някакси това не се връзва. Ако има ли идея какво е това? Ина, ти разбра ли какво е това, бе?
Не. Не влезе в интернет, нали? Не. Знаеш, защото имаше много работа. Не, това е грешка, не беше така. Ще подаряваме на Тони пътешествие. До някое екзотично място, което сама ще си избере. Това тук е знака за Банкок. Това е за Ханой. Това е за Пньом Пен. Това е за Сингапур. А това тук е за всяка една друга дестинация в Югоизточна Азия или в Азия, където иска. Поканата важи за нея и за мъжа, естествено. Без памперси. Памперсите вкъщи. За да си изкарат готино. За да отидат и да не мислят за нищо. Кога това цялото нещо? Когато се изберат символ на безкрайността. Когато вие решите. От нас самолетен билет 4 нощувки. А от теб почвай да мислиш къде искаш да ходиш. Искаме да казвам, че всички много обичаме. Не само на мен си ми на сърцето, ами на цялата фирма. Цялата фирма те уважава и всичко това сама си го заслужило в рамките на 10 години бачкане. И че много те ценим. И последното, с което искам да завърша, искам да кажа на всички останали, чакаме вашата 10 годишни. Те ти ги дам да ги носиш на пламена, ако му разкажеш, ако нещо... Ще гледа видео, ако не мога да разкажеш. Ще го разкажа. И така, сега вече музика, че тук много се разчувствахме. Само че английски. Ами ай на здраве! Здраве! За Тони! За вас! Тони за 10 години и следващите 10 години, доколкото се сещам, са на Поли. Така че мислимо. Няма скоро да бъдат. Нищо. Всичко си тече. Здраве! Кога е бил първи работен ден? Кога е било откриването? 1 септември. Аз може ли да спра да снимам вече? Да.